И здравейте хора, съм Dark Vader 2, днес играем Quake. Да, същото. И ще се опитам тук да спечеля, преди малко играх. Бях на второ място. Аз кой стрелям? Прето винаги много точен. Преди малко като играх, нали, с него в няколко човека. Той беше на първо място, понеже нещо 20 няколко. Това е много точно това. Само аз и така минам тук, от другата страна и веднага му убива се едно. Има парче в тази игра. Не знам. Само да се показва малко. Той му убива веднага. И имам един кил. Ето този. Айде, как не мога да ги целя той? Много. Така. Добре, видях го, но не се обърна. Как къде? Все пак тук играем това, ако искате, нали, сега ще го кажа на екрана, пак ще го кажа. Ако искате поредица на мини-гейм за някакви мини-игри, харесайте, абонирайте се, споделяйте, коментирайте, посетете и Facebook страницата ми. Това пак ще го кажа на екрана, но на всеки случай. Още сега да го кажа. Добре, бе, как става? Мога да се спална от тя. Така, и така това ме убиваше. Ето пак, видяхте го. Добре. Без номера. Няма значение на кое място ще си. Важното е да играеш, да се забавляваш. Така. Добре, изпуснах си шанса. Имах малък шанс. Сега ще отделя цял ден. Съм на трето място, между другото. На първо е някакъв фуфу на... не, вече този. Мине нещо си. Следно! Решавай. Добре, как ме уби? Няма значение. То фуфу, той не е. И той не е. Но зле, но... Вече така съм много добре. Но пак ставам за тази игра. Отчасти. Добре, не знам по кой стрелях. И така. Това ми изглежда малко така, не знам. Мисля, че това е момиче, дето играе футбол. Не, така ми изглежда, защото някаква ще не мърда. Да. Окей. Добре, дали ще мога да стана първи. Това ще е малко вероятно. Но все пак трябва да се опитам. Още 6 убивания и ще мина този... Да, убиха ме. Само се надявам мен да не му стигнат този купу или тази. Да не ме стигне, защото ще стане лошо. Стрелям. Ляво. Да. Как му оцели във въздуха, то трябва да е някакъв голям професия. Нали? Добре, стигна ме, фуфу ме стигна. Всяко то фуфу. Ще веднъж ме убие. Ще го получи туткано. Добре, кой ме уби? Добре, пак този изпечели. Време за още една. Да, имам време за още една игра. Но то като не се играм нещо друго. И ще се подирам
паузирам клипа, докато видим какво ще играем. И така ще играем Hunger Games. Да, 15 секунди. Ще паузирам докато почнем. Така, почнахме. Както виждате. Я се умитам веднага, защото не искам да ме килнат. Естествено. Всеки не иска да го... Никой не иска да го килнат също. Който иска да го килнат. Може би някой, не знам. Някой, който даже не знае какво са Hunger Games. Не да знам всъщност. Добре, аз ще бъде да падам някога. Повече често ви ги знам какви са. Така че надявам, че ще спечелим. Ой. Добре, сега ще вкарам малко. Това не го знаех, че е тук. И това е добре. Дето имам каската е добра. Всъщност, вчера играх и паднаха 3 или 4 тъма меча. Ето, тъма меч, естествено. Един компаста много пъти, защото показва. Наблизо има някой. Всъщност, на коя страна има някой този, който не е близо. Да. 6 минути. Времето няма да стигне. Така, мисля сега да приключвам въпреки, че никъде няма да видите как игравам играта. За съжаление. И така пак да кажа, ако искате поредица на Hunger Games, ако намерите с харесвате, скипте или